Здравейте хора, в втори епизод на Майнкрафт оцеляване. Така, прошния път бяхме тук, не знаех какво купах тук долу. Но стана нощ. Което е лошо. И така ще остане, т.е. да гледам навънка дали... Дали става светло. И забравих си нещата, да. Я да излезем. Може пък да... Няма нищо наоколо. Което е хубаво. Та, преди да почна още първия епизод си мислех... Та макрава. Не си мислех, че има крава там. Мислех си да сложа някакви модове. Обаче аз не съм играл отдавна. Не знам какви модове да сложа. Или... Ууу, също направя. Не знам какви модове да сложа и просто си викам... Може да го ставя за по-късно. За епизодите. По-нататък не знам, ще измисля нещо. Спокойно. Защото все пак Minecraft Survival, не знам колко ще е интересно за вас по-напред, но мисля да... Опа, изгасна нещо. Мисля да сложа модове в по-нататъчните епизоди. И ако знаете някакви хубави модове, кажете. Ще ги прегледам. Ще... Ти не ми трябва вече, май да го щупим. Ще ги прегледам и ще видя дали има някои хубави апдейти излезли за тях, защото например играл съм Aether мода. Той беше много хубав тогас. Сега не знам апдейтвали ли са го. И ако са го апдейтвали, са сложили още по-яки неща, ще го сложа и него. Само да не набутам много модове, да са бъгни. И после... Айде. И после, какво? Играта се предсака. Събъгват всичките модове. Ма дрон не, дрон не снайпер. Тук би трябвало да има нещо друго. Ще ми се отруча с музика малко силно. На 7% не е силно. Дай купам просто така место, двете места. За Майнкрафт, т.е. о, малко кол. За Майнкрафт тази версия, т.е. официалната, ще излиза някакъв апдейт, който ще включва коне. Официално коне ще има. Не знам дали ще ги правят точно както по модвете, или ще измислят нещо по-друго. Но ще е интересно. Ще си имаме конче. Сега той не знам дали ви харесва, но аз мисля да се върна след като е ден навънка и ще излезем да търсим място за къща. Ще се видим след секунда. Така, върнахме се, но намерих пещера. Мисля, че е хубаво да я... Такова е малко. Съм направил някакво фак ли? Фак ли? 56, това е добре. Обрем това така, така. О, шит! Fuck you, Creeper. You can suck my dick. Махай се. Браво. Той меч не ми трябва. Докато се щупи, няма как да го сменя много бързо, ако се бия. Ще е лошо. Много лошо. Там зомби ли имаш? Да там се стори. Айма, ах, копеле. О, добре, той е доста голямо. If you know what I mean. No, no. Забравяйте, че го казах това. Охо, какво става там долу? Уу, лапис, лазули. Мазули. Айш, оу, шит. Там е такос. Уми, забравя как се казва. Нали? Ей, копеле, нали не носиш никакъв армор? Бед. Къде гепах нещо. Добре, дай отим надолу, просто ако умра, какво направя? Той има меч, той има меч. Този, оу, шит, три ли ма следва? Добре, лати тук, по-лесно ще убия тук. Аре. Оу, шит. О, не, има шапка! Се видим.
Сигурно си открадал някой негър, да не? Да не отбратне. Пусна меч, добре. Обаче какъв меч? Да не е някакъв фалшив. Добре, фалшив е. Как ме е страх да ни ми излезе един крипър от заря и ми бръкне, а да ми гръмне. Ще е много гадно. Особено са като си купи... са като си купи ящик. Оу! Оф! Това въобще не ма стресна. Никой да не ми казва друго. Откъде... Цигане! Цигане! Оу, шит, крипър! Оу, фак ю! Оу, фак ю! Оу, фак ю! Как ги мразя тия коповите? Ела тука, бе! А, цигане! Те имаш долу крипър. Злато. Бягай, цени. Знам колко един че правят, едва ли много. Така. Оу, шит. Гърми там. Гърми там, ти каме, цигане. Оу, шит, на колко малко му остави. Бегам аз. Ох. Not good. Вънка сигурно е ден вече, 100%. Още ме ми се разглежда още откъдето с пещера. Оп. Ау. Аз трябва да направя армор. А, без. Ще ждам по-късно, може би. Сега ако намерят къде са, къде дорах, ще е много хубаво. Аха, ето е така. Нарочно сложите с фъкля. Така и вече е ден, аз видях от едното къпче. И то. Така, вземем тези неща. Така. И да видим. Аз откъде дох? Мисля, че дох там. Там е краба. Няма свидетели. Сега. На къде? Ще се правим на Тарзан. Скачаме. На Спиндермен. Чуя се някакъде хора обаче, някъде да тогна. Стига да крава, стига сме следували. Тя крави само следи две. Ще правят нещо, ще ме усъкътят. Ще ме чупят краката. Не, малко такова усъкакало. Както казах преди малко, знаете някой хубав модве, такива за survival. Например, че имаш някакъв друг свят, нещо подобно, с някакъв ал, с някакъв портал. Кажете, може и да намеря да ги инсталирам за по-нататъчните епизоди. А, и разбира се, ще кажа името ви, ако искате. Че сте го препоръчали този мод. И да. Сега обаче този епизод нищо крава. Нищо не е пуснал. Тук изглежда хубаво. Само ако има една хубава гледка към морето или някакво езерце. Ще е много хубаво. Сега отим горе да огледаме. Може и да се направим някъде. О, той яко. Купръш тук! Тя крави нещо.
Нищо от такова. Замислете. Ето пак. Знаеш какво? Я се самоби. Умре. Умре, бе. А, не умре. Копе, бе. Там е много тясно там. Тук пък... изглежда... не знам как изглежда, но... да се кивнем... не. О, там видях нещо хубаво. Да ти ядим пържоли. И това бяха пържолите. Да, бе. Ти ми хареса там. Може би да направим там или да видим. Да слезем. Ау. У, 11 левел има вече. Найс. Найс. Що така тъмно? А, то пък бъгало от светлината, да. Еп. Ами, имаме две... о, там е равин. Оу, шит. Кокошките. Еднаква част, само малко. Ляп. Бре. Ще е дък игра. Хере ура, шева. Да, дък ура. Шева, шева. Да, да, кора. Шавал, шавал. И ако някой знае това откъде, ще му дам 15 стотинки. Ти ги махаме, защото ми трябва да... тия пички. Сериозно, ако някой знае това откъде, да каже и направо. Така. Къде си мислиш да направя къща? Къде? Ще пак да погледна отгоре. Така. Идеи, идеи. Колко идеи искаш? Освен е там. Както казах в миналия епизод, ще ги качвам клиповете, като направят по 100 гледания всеки. Така че, гледам, че някои хора искат да правя. И аз искам всъщност, но просто не виждам смисъл да ги качвам, като не се гледат много и така. Но пишете коментар, че искате още, давайте лайкове, давайте, обявете как с прасета. И сега се забрах мисълта, т.е. някъде тук ще си правя къща. Едва ли ще е къща за такос? Слушай за сега. Пещера. Дали? У. Мерки си мисля, който направя къща, пещера. Някак така, с отделни коридорчета, да бъдат настрани. О, тук парти ли правите, бе, ей? Остатка, а? Коспо слеш, а? Чи? А? Чи? Чи? А? О, не, ти ми трябваш, ти ми трябваш. Не ми бигай. Ще напляскам. А, сега пак кода махна. Туй. Дайте малко. Окей. Ще не получи от две или три добе. Thank you, my good friend. Ах. Е, добре, бе, не мога да ги взема. А, те са сиви. Добре. Така. Това го махам и това го махам. А, да, спри малко ще забравя. Опа, сече. Ще забравя ви кажа, ако искате. Нали, ако получаха бе, гледам малко по-нататъчните епизоди, ще ги правя по-дълги. У, така го пропуснах. Три. Ще ги правя по-дълги епизодите. Ако искате, казвате какво да правя, например. Ай, моля ви, ако гледате до сега, моля ви, не ми казвате как да играя. Просто знам как се играе. Преди съм играл много, обаче всеки ден играх. Сега нещо за първи път пипам играта от няколко месеца. Така.
Ами, аз викам. Мисля да свърши епизодът толкова рано, но не знам даже колко съм записвал. А. Така. Винаги скачвам на високо да го гледам. Така. Къща, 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 май става тъмно обаче. Да. Това е лошо. Хадукен! Един хадукен за брат, че имам един кокъл. Мухамед! Мухамед? Искам още. О, трябва да убия скелети. Скелети трябва да убия. Убих един само преди малко. Ако знаеш, че си на кучета... Така, чай се насадим на... Зараза. Чакай, чакай. Остар. Чакай, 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 не бяга. Така. Развали всичко. Фиц. Вчера. Така. Ами, става тъмно, сега се чуря къде да ходя да се открием. Тоест аз мога да направя друго. Това е най-лесният начин, просто няма как. Правиш така. Да не се самоубим после. Да не се задушим ги. Той го слагам тук. Правим... Така. Не, не той. Даре той. И после така. И правим едно легло. Правим пуф и лягаме. Хихи. Така. Така. Взем леглото. Така, като спах си направих спална тук, но кумбра ще ме върни на майка си в моите манджи. Кучето е тук. Жалко, не трябва да дам една кокъл на уни кучка, да знаех, че няма да стане нищо. О, шит! Ау, ау, ау! Беше ме фърли по-напреш, тя тези насиля. Добре, тук не мисля, че е подходящо място с правим къща. Да продължим. Кочи! I love you. Събра. Стък му искам да сменя мечът, за да го изхъбя по-бързо и да ми освободи малко място. Санава беч. Чикен. Та, от няколко апдейти, мисля, че доста, насам, са направени животни така, че да не може да се спаунват отново на едно място. Например, убийство тук в радиус от 10 метра. Не знам колко са копчетата ви. Любищите животни, повече животни няма да виж тук, освен ако не вървят до тук. Което... Което е тъпо според мен. И още кучета. Аз какво да направя сега? Тук ме... А, убил се овца. Овца килър. Няма, още не ми се ходи в пещери. Спокойно и до това ще стигнем. Ще им в пещери. Спокойно. Сега може да отнеме още един-два епизода, обаче ще намерим къща, ще направим къща ли? Няма да намерим. А, се чуя, що спрях да бягам, пък нямам хъм. Просто нямам хъм гърб. Кос, уни, нали знаеш? Чикенс. Аз ще оставя някои кокошки живи, за да предадат
съобщението. Не се бай с... А, тук този байом никога не ми е харесвал. Некога. Последно да направя нещо при разпред епизода, просто мисля, че тук е подгрешно. Така. Eagle Vision. Там да умър хистак. Ау! Оп! Това не е Assassin's Creed. Но да, това ще е този клип. Дал се да е харесал, но... Давайте лайкове, давайте, пишете коментари, за да знам дали да правя още. Този клип го записах на 9. Не знам кога ще го кача, гледам още малко има, докато стане 100 гледане първия. И веднага го качвам. Винаги така ще правя, обещавам. И тук гледам, че свърши този байон. И казах, че това ще е за епизода. Махай се, не ми харесваш. Ау. Виж, запали ма и мене. И сега ако умръш, ще набия. Та, аз ще спра клипа и ще взем следващия път. Може да продължа малко по-напред, да ви намеря някакво място, да не ви занимавам с тук как се разхождам. И до следващия клип. Чао се!